Здравейте, казвам се Катя Филипова и съм управител на хотел Амира в град Банско. Това е нов хотел, откри своите врати на 28 декември. Петзвезден бутиков хотел, единствения в град Банско. Той е всъщност петия петзвезден в град Банско, но той е уникален с това, че петзвезден е бутиков. В нашия хотел се опитваме да дадем на нашите гости едно индивидуално отношение. Нашите гости не ги познаваме като номера на стая, а като имена. Нашите гости са господин Михайлов, а не номер на стая 304. Това е основното, с което се отличаваме от другите хотели. И в същото време целият ни колектив е много приятелски настроен към нашите гости. Винаги сме на среща да им услужим, да бъдем с тях, да ги попитаме какво желаят, как желаят. Всичко да бъде така устроено за тях, че да се чувстват най-добре. Колко стаи има, как са разположени, какви са те? Ние сме бутиков хотел, имаме 32 помещения, от които са 6 стаи, 11 студия и 15 апартамента, от които 2 са VIP, на четвъртия етаж се намират. Те са с камина, с по-различно обзавеждане от останалите. Какво е най-характерно за тяхното обзавеждане? Какво си има предвид под VIP апартамент? Под VIP апартамент си има в предвид, че направени са достатъчно удобства за гостите, за да могат да работят, да почиват едновременно, да бъдат с техните семейства заедно в този апартамент. По-големи са като квадратура и имат възможност за комбинация. Ако са по-големи семействата или са по-големи децата, да бъдат заедно. Апартамент може да се комбинира с студио, както и апартамент с стая, стая с студио за по-големите семейства. Хотелът е бутиков. Какво точно означава бутиков хотел и какво най-характерно за вашият хотел? Бутиков означава, че е малък и е по-различен от останалите. Обзавеждането е направено от дизайнерка Мария Стоева, която е много позната в България. И самите цветове, самите начин на подреждане, самата мебелировка е просто не традиционната, която е за всички хотели. Освен прекрасните стаи, какви други удобства предлагате тук в хотел Амира? Освен на стаите, разбира се, това отношение, което имаме към нашите гости, всяка резервация се прави по-отделно, съобразена с гостите, които идват, с деца, години на децата, тяхната козметика се съобразява с това. За децата имаме биокозметика, за бебетата имаме козметика на Букхен, която също е много позната на пазара и няма да имат притеснение майките да я използват. Нашите гости могат да разчитат да оставят своите деца в детския кът да играят и през това време да се забавляват, да хапват, да пиват в ресторанта, в лобито. Могат да ходят на спа процедури, без да се притесняват за децата. Какво е най-характерно за спа центъра? Какво има там? Какви са процедурите? Какво предлагате? По принцип, това, което предлагаме, е така от най-високо ниво. Френска козметика, много качествена. Освен това имаме безплатно за гостите, включени в цената, парна баня, сауна, инфраред сауна с хималайска сол, басейн, джакузи, детски басейн вътрешен, релакс зона, където предлагаме безплатно чай. Чай, който не е от пакетчета, а чай, който се събира от планината.
това, което е по-различно от другите хотели, е, че имаме създаден VIP салон за нашите гости. Това е салон, в който отбрани гости могат да сядат, да се събират компания, да играят на карти, да играят на шах, да се забавляват. Кухнята се стараем да са само много добри продукти, биопродукти. Закуската за нас е много важна, много се стараем на закуската. Искаме да предлагаме наистина качествени неща. Задължителна е сьонга на закуска, се предлага задължителен фреш, фреш от ябълка, фреш от моркови, фреш от портокал. Заповядайте в Банско, в хотела Мира, ако търсите спокойствие и личностно отношение.